Volkswagen. Пандемично време и бизнесите трябва да се променят. Не може да съществуват да работим по същия начин. Трябва да използваме новите технологии, трябва да живеем с променящата се обстановка в България, в света. Мога да дам един пример. Отскоро аз комуникирам с един грък на гръцки, което е изключително смешно, защото аз не знам гръцки. Гръцки не е лесен език. Въпреки това използваме Google преводач, други начини и комуникираме без проблем. И комуникацията е изключително бърза. Преди това имахме срещи или в Атина, или в България, или някъде другаде по света. Той идваше задължително с преводач, защото не говори английски, но в момента директно си комуникираме на гръцки. Така че пожелавам на всички да използват или съветвам всички да използват новите технологии. Мястото на лидера днес в компанията, във всяка една компания, може би не се е променил. Защото една компания без лидер не може да съществува. При всички случаи лидера също трябва да бъде изключително на ти с новите технологии, да ги използва и да комбинира така нещата, че да може в напрегнати ситуации да поведе своя екип. Днес мисля, че екипите също са много важно нещо, както е било и преди. Това не се е променило, независимо от напрегнатата ситуация или трудните моменти, в които е изправен бизнеса в момента. Според мен много трябва да учат, да разбират по какъв нов начин да стигат до своите клиенти, да обслужват тези клиенти, като започнем от пакетиране на стока, производство, всеки един материал, така че екипа е изключително важен, както винаги. Думата дистанция влезе в нашия речник просто като едно ежедневие. Смятам, че за да бъдем щастливи, никога не трябва да сваляме розовите очила, но не трябва и да се опитваме да летим. Винаги трябва да бъдем стъпили здраво на земята и да речем петък, да слагаме розовите очила, за да може да имаме един красив уикенд, да си починем и от понеделник да започнем наново, стъпили здраво на земята. Volkswagen.